към малкото стадо. Мили братя, на 26 януари 1850 година Господ ми даде откровение, което искам да разкажа. Видях, че някои от Божия народ са неразумни, лениви и полубудни. Те не осъзнават времето, в което живеят, и че човекът с метлата е влязал и някои са в опасност да бъдат изметени. Сънят на Уилям Милър. Сънувах, че чрез невидима ръка Бог ми е изпратил скъпоценна кутия, изкусно изработена от абаносово дърво и украсена с бисери, дълга около 10 инча и широка 6 инча. На кутията имаше прикрепен ключ. Взех го веднага и отворих кутията. За своя почуда и изненада, тя бе пълна с всякакви по вид и големина бижута, диаманти, скъпоценни камъни, златни и сребърни монети с различна големина и стойност, красиво подредени на определени места и така наредени, излъчваха светлина и слава, равна на слънчевата. Помислих си, че не трябва сам да се наслаждавам на тази удивителна гледка, макар сърцето ми да беше твърде зарадвано от блясъка, красотата и ценността на съдържанието. Затова поставих кутията на една маса в средата на стаята си и съобщих, че всички желаещи могат да дойдат и да видят най-славната и блестяща гледка, каквато човек може да види в този живот. Хората започнаха да идват, отначало малко, но броят им се увеличаваше, докато стана цяла група. Когато първите погледнаха в кутията, се почудиха и възклицаваха от радост. Но когато присъстващите се увеличиха, всеки започна да разбърква скъпоценните камъни, като ги изваждаше от кутията и ги разпръскваше по масата. Размислих, че собственикът на кутията ще изиска от мен скъпоценностите обратно и ако ги оставях да бъдат разпръснати, никога не бих могъл вече да ги наредя на местата им в кутията. Чувствах, че нямаше да бъда в състояние да поема отговорността, защото тя беше огромна. Тогава започнах да моля хората да не ги пипат и вадят от кутията, но колкото повече молях, толкова повече те ги разпръскваха. Сега изглеждаше, че ги бяха разпиляли по цялата стая, по пода и по всички мебели. Тогава видях, че сред истинските скъпоценности и монети бяха разпръснали огромно количество фалшиви камъни и пари. Бях много разсърден поради лошото държание и неблагодарността на хората и ги упрекнах. Но колкото повече ги укорявах, толкова повече те разпръскваха фалшиви скъпоценности и монети. Тогава се ядосах много и се опитах с физическа сила да ги изтласкам от стаята. Но ако изпъдях един, 3 други влизаха вътре и внасяха мръсотия, кал, пясък и различни нечистотии, докато всички истински скъпоценности, диаманти и монети бяха покрити с тях и не можеха повече да се виждат. После те разчупиха и кутията ми на парчета и я хвърлиха в сметта. Помислих, че никой не вижда мъката ми и съвсем обезкуражен и съкрушен седнах и заплаках. Докато ридаех и оплаквах голямата си загуба и отговорност, спомних си за Бога и го помолих сериозно да ми изпрати помощ. Веднага след това вратата се отвори, в стаята влезе един мъж и тогава всички хора излязоха. Той държеше в ръката си метла, разтвори прозорците и започна да измита праха и нечистотата от стаята. Аз му извиках да престане, защото сред сместа се намираха разпръснати скъпоценни камъни. Той ми каза да не се плаша, защото щял да внимава за тях. И тогава, докато измиташе нечистотата и праха, всички фалшиви камъни и монети изхвърчаха през прозореца като облак и вятърът ги отвя надалеч. По време на бъркотията бях затворил очите си за миг и когато пак ги отворих, всичката нечистота бе изчезнала. Скъпоценностите, диамантите, златните и сребърните монети лежаха в изобилие, разпръснати по цялата стая. Тогава мъжът постави на масата кутия, по-голяма и по-красива от първата,
събра всички скъпоценни камъни, диаманти и монети и ги положи в нея тъй, че нито един не липсваше, въпреки че някои от диамантите не бяха по-големи от главичката на топлийка. Тогава той ме повика да отида и да видя. Погледнах в кутията, но очите ми бяха заслепени от гледката. Скъпоценностите светеха с блясък 10 пъти по-голям от предишната им слава. Помислих си, че е трябвало да бъдат пречистени чрез пясъка под нозете на тези безбожни хора, които ги бяха разпръснали и тъпкали в праха. Лежаха в чудесен ред в кутията, всеки на мястото си, без мъжът да бе положил особени усилия за това. Аз извиках от радост и този вик ме пробуди. Помолих Исус да ги спаси, да ги пощади, след като ги остави още малко, за да видят ужасната опасност, в която се намират и успеят да се приготвят преди да е станало твърде късно. Ангелът каза: унищожението идва като мощна буря. Помолих го да се смили и да спаси хората, обикнали този свят, привързали се към своите притежания и не желаещи да се лишат от тях и да ги жертват за изпращането на вестители, които да нахранят гладните и загиващи от липса на духовна храна овце. Видях бедни човешки души да умират, без да са чули настоящата истина, а някои, изповядващи, че вярват в нея, вместо да ги спасят, задържаха необходимите за разпространението на Божието дело средства. Тази гледка ми причини такава мъка, че помолих ангела да я скрие от очите ми. Видях, че когато Божието дело изискваше част от тяхното имущество, те се оттеглиха също като младежа, който дойде при Исус. Матей 19 глава, 16 до 22 стих. И ето, един момък дойде при него и рече: Учителю, какво добро да сторя, за да имам вечен живот? А той му каза: защо питаш мене за доброто? Един Бог има, който е добър, но ако искаш да влезеш в живота, пази заповедите. Казва му: кои? Исус рече: тия: не убивай, не прелюбодействай, не кради, не лъжесвидетелствай, почитай баща си и майка си и обичай ближния си както себе си. Момъкът му каза: всичко това съм пазил от младостта си. Какво ми още не достига? Исус му рече: ако искаш да бъдеш съвършен, иди, продай имота си и дай на сиромасите, и ще имаш съкровище на небесата. Дойди и ме следвай. Но момъкът, като чу тая дума, отиде си наскърбен, защото беше човек с много имот. Но скоро непреодолимото бедствие ще връхлети и ще помете всичките им притежания. Тогава ще бъде твърде късно за жертване на земни блага и за събиране на небесно съкровище. След това видях славния изкупител, прекрасен и мил, как напусна царствата на славата и дойде в нашия мрачен и самотен свят, да отдаде скъпоценния си живот. Той, праведният, за неправедните. Понесе жестоки подигравки и хули, носи изплетени от тръни венец и проля в градината едри капки кръв, докато товарът на греховете на целия свят лежеше върху него. Ангелът запита: за кого? О, аз видях и зная, че това бе за нас. Заради нашите грехове претърпя всичко това, та чрез своята скъпа кръв да може да ни изкупи за Бога. След това отново ми бяха представени хората, които не желаеха да отделят от земните си блага, за да се изпрати истината за спасяването на загиващи души, докато Исус стои пред Отца, пледирайки за тях със своята кръв, с твоите страдания и своята смърт, а Божиите пратеници чакат готови да им занесат спасителната истина, за да могат да бъдат запечатани с печата на живия Бог. Трудно е за някои изповядващи, че вярват в настоящата истина, да направят дори и това малкото, да дадат на Божиите вестители от средствата, които Бог им е заел, само за да бъдат Негови управители над тях. Страдащият Исус, Неговата тъй дълбока любов, накарала го да отдаде живота си за човека, ми бяха представени отново, а също и животът на изповядващите се като Негови последователи,
които имат благата на този свят, но смятат, че е твърде тежко да помогнат на спасителното дело. Ангелът каза: те могат ли да влязат в небето? Друг ангел отговори: не, никога, никога, никога. Онези, които не се интересуват от Божието дело на земята, никога не ще пеят песента на изкупващата любов на небето. Видях, че бързото дело, което Бог извършва на земята, скоро ще бъде приключено в правда и че вестителите трябва да бързат в търсенето на разпръснатото стадо. Един ангел каза: всички ли са вестители? Друг отговори: не, не, Божиите вестители имат вест. Видях, че Божието дело бе спъвано и безчестено от хора, които пътуваха, но не носеха вест от Бога. Вестители без вест. Този израз се появява в доклада за едно видение, дадено на Елена Вайт на 26 януари 1850 година. По това време адвентистите, пазители на съботата, нямали църковна организация. Почти всички се страхували, че каквато и да е форма на организация би довела вярващите до формализъм. Но с времето в редиците на вярващите започвали да се прокрадват елементи на несъгласие. От Елена Вайт дошли вести на предупреждение и адвентистите, пазители на съботата, били доведени стъпка по стъпка до способността да възприемат формите на църковна организация. В резултат групичките вярващи били споени помежду си още по-здраво от преди. Намерен бил начин да се отдаде признание на проповедниците, които са дали доказателство, че могат да проповядват веста, подкрепяйки доверието в истинността й чрез начина си на живот. Бяха взети мерки да се отстраняват онези, които под предлог, че представят истината, учат заблуда. Виж исторически пролог. Те ще дават сметка за всеки долар, изразходен за пътувания, които не са били длъжни да правят, защото тези пари са можели да помогнат за Божието дело и за липсата на духовна храна, която призованите и избрани от Бога вестители щяха да дадат, ако имаха средства и душите нямаше да гладуват и да загинат. Видях, че хората, които имат сила да работят с ръцете си и да поддържат делото, са също отговорни за своята сила, както другите за имуществото си. Голямото пресяване е започнало и ще продължава. Всички, които не заемат решително становище за истината и не жертват за Бога и Неговото дело, ще бъдат отсяти. Ангелът каза: смяташ ли, че някой ще бъде накаран на сила да жертва? Не, не. Приносът трябва да бъде доброволен. За да се откупи нивата, ще трябва да се пожертва всичко. Аз извиках към Бога да пощади народа си. Някои от Божиите люди бяха слаби и умиращи. Тогава видях, че наказанията на Всемогъщият идват бързо и помолих ангела да говори на народа на своя език. Той ми каза: всички грамотевици и светкавици на Синай няма да раздвижат онези, които не се оставят да бъдат раздвижени от ясните истини на Божието Слово, нито пък веста на един ангел би могла да ги пробуди. След това видях красотата и прелестта на Исус. Дрехата му бе по-бяла и от най-чистата белота. Никакъв език не може да опише неговата слава и възвишената му красота. Всички, които пазят Божиите заповеди, ще влязат през портите в града и ще имат право на дървото на живота. Те винаги ще бъдат в присъствието на милия Исус, чието лице свети по-силно от слънцето по обед. Вниманието ми бе насочено към Адам и Ева. Те ядоха от забраненото дърво и бяха изгонени от градината, а след това около дървото на живота бе поставен огненият меч, да не би да ядат от плода му и да станат безсмъртни. Дървото на живота осигуряваше постоянно безсмъртие. Чух ангел да пита: кой от семейството на Адам е преминал през огнения меч и е ял от дървото на живота? Друг ангел му отговори: нито един от Адамовото семейство не е преминал през огнения меч и не е ял от това дърво. Затова няма безсмъртен грешник.
съгрешилата човешка душа ще умре с вечна смърт. Смърт, която ще трае вечно, от която няма надежда за възкресение. И тогава Божият гняв ще бъде успокоен. Светиите ще останат в святия град и ще царуват като царе и свещеници 1000 години. След това Исус ще слезе заедно с тях на Маслинената планина. Тя ще се раздели и ще стане огромна равнина, където ще се установи Божият рай. Останалата земя няма да бъде очистена до края на 1000 години, когато неправедните мъртви ще бъдат възкресени и ще се съберат около града. Нозете им никога няма да оскверняват новата земя. Огън ще падне от Бога от небето и ще ги поеде, ще изгори и корен, и клонка. Сатана е коренът, а неговите чада са клонките. Същият огън ще очисти и земята.